ляво от вратаря Мирослав Ралев на Ботев. Николай Чипев ще центрира. Почти всички играчи в зелено са в наказателното поле. Ето го центрирането. Някъде на втора града Мило Ралев скача и избива. Танас Захиров топката впадна в него. Той пробва моментално. Късо изпълнение този път. Чипев сега пое, центрира, избита топка от Янко Вълканов и Георги Костадинов. 10-та минута на срещата, резултатът продължава да бъде 0-0. Сега по десния фланг центриране и града. Града за Ботев Гълъбово. Николай Чипев ще изпълни. Ето го центрирането на първа града и това е 1-0 за Берое. На близкият Владимир Зафиров е автор на голът. 12-та минута на срещата. Отлично изпълнение на Николай Чипев и от левия ъгъл на малкото наказателно поле с глава Владимир Зафиров, защото имаше горе-долу от тази позиция подобно нарушение. И тогава и сега повечето от играчите на Берое са в или около наказателното поле. Ето го центрирането на Николай Чипев, не особено добро. Топката е скупенев. Николай Чипев сега владее в централната зона на терена. Комбинира с Георги Костадинов. Той с едно докосване, тъй като бе атакуван веднага към Владимир Зафиров. Спокойна е вече топката. Спировски, много добро подаване. Танас Захиров излиза от дълбочина и това трябва да бъде 2-0. Не, топката минава на сантиметри. Прекрасно подаване. Стегна надясно, където е Костадин Стоянов. Той пробва да намери в предни позиции Атанас Захиров, но не точен пас. Янко Вълканов стигнал от топката, след което е сбъркал. Обаче много добро подаване сега на Мартин Райнов. Атанас Захиров точно на границата на наказателното поле. За съвети се Захиров върна към Марто Райнов. Той извежда по десния фланг с Костадин Стоянов в центриране. Пробва триково изпълнение Атанас Захиров, но бе блокиран от Стефан Спиковски. Той играе с Костадин Стоянов. Костадин Стоянов сега овладява. Пас надясно към Наско Захиров. Отново Костадин Стоянов. Размениха подаване. Николай Чипев сега. Николай Чипев по десния фланг. Финтира Георги Валев. Подава към Артур Райнов. Той е отстрана към Спировски. Спировски освобождава се. Шута Спировски от дистанция. Ми се струва по-приятно. Николай Чипев сега извежда Бог Стойчев. Навлиза Боков в наказателното поле. И това е 2-0 за Берое. Николай Чипев отне една топка в центъра на терена. Бойко Стойчев бе тръгнал по десния фланг. Перфектно изведен бе Бойко Стойчев от Николай Чипев. Навлезе в наказателното поле, след което подали успоредно на гол линията към Атанас Захиров, който абсолютно не обоспокоява. Покачи резултата на 2-0. Пробва да опада на Спиловски към Атанас Захиров, точно на кръка му под десния фланг Атанас Захиров. Пас по земя на Мартин Райнов, изпреварва, навлиза в наказателното поле. Шусилен шут на Мартин Райнов, като че ли технично трябваше дни. И ще бъдете информирани веднага, когато това стане факт. Разбъркаха сега едно подаване играчите на Ботев. Чуглинов изпревари. Чуглинов изпревари защитник на Ботев. Подаля към Атанас Захиров, който върна леко назад към Жоро Андонов и той с хубав плътен удар с левия крак. Прави резултата 3-0 в 58-та минута на срещата. 3-0 в полза на Берое след хубав удар на Жоро Андонов някъде около дъгата на наказателното поле. Сега Чуглинов отстъпва в този момент мястото си на Станислав Костов. Жоро Андонов комбинира с основа с Захилов, поредица от единоборства. Андонов извежда в коридора Янко Вълканов надясно към Джуней Тали. Станислав Костов обаче изпреварва Джуней Тали. Изпира, топката е отнета и удар без подготовка. Самираяс поема, тръгва напред, навлиза в половината на Ботев. Играе с Елиаш Дасилва. Елиаш наляво към Георги Динков. Центриране на Георги Динков. Там се разминаха няколко играчи. Стефан Спировски сега
лява дяла, комбинира надясно с Илия Мунин. Илия Мунин спира, може би ще центрира точно така, центриране на втора града, там Георги Динков спира, връща на точката за дуспата, задържан, като че ли вече и Захиров, избърка. Сега добре е изведен Реджеп в наказателно поле на Бероя, навлиза, центрира и това е 3 на 1. 3 на 1, гол майстор Иван Тошев в... А я сега добре играва в дефанзивен план, контратака за Страсгорци чрез Костов. Добро подание към Янс, който му върна, Слав Костов. Техничен удар, блокиран от Янко Валкана. Коле, ревчата Андонов. Елиаш Захиров от Тала Андонов. Неко подание към Станислав Костов. Също не ученията ли? Станислав Костов търси Георги Андонов. Добро, добро отбежение, добър, но Руслав Радев. Пред мен вече възможност за контратака, да успеем да посъдим всичко, което се случва. Станислав Костов с топката преминава през жените ли, успорен пас към Стефан Спиловски, който пробва да го дистанция.